ще си говорим по една неприятна тема, но пък е важно да се говори и да се знае за нея, защото ракът си остава бичът на новото хилядолетие. Достатъчно ли сме информирани ние като пациенти за опасността от рак, за профилактиката, която трябва да правим, за да не се стига до там и съответно за процеса на развитие, ако вече лошото се е случило? Мисля, че има доста кампании, които се провеждат не само от лекарите, и от пациентските организации. В тази посока дава се информация за нуждата от такива профилактични прегледи. И месец октомври е месец, който се е посветен на рака на гърдата. Провеждат се много профилактични прегледи. Но ние като лекари трябва да даваме, освен информация, ние трябва да даваме и по-добро лечение. Именно нашите усилия като лекари са насочени в тази посока да даваме по-доброто лечение от хирургичното, през онкологичното, по-добра диагностика, да се открива рака в по-начален стадий на гърдата, когато той е напълно лечим, когато е разположен само в гърдата, когато няма разсейки, когато напълно може да се излекува. Има ли опасност обаче пациентите да се изгубят в целия този поток на информация, защото живеем в 21 век, информацията идва буквално от всякъде? Информацията е много, пациента може да получи от всякъде такава информация, но бих препоръчал тази информация, която пациента черпи от електронните медии, от интернет пространството, да бъде специализирана и най-вече тази информация да бъде споделена с специалист, който е в тази област. За да може решенията, за да може това, което ще направи пациента, да са най-адекватни и най-добри за неговото лечение. А как продължи, Блага, при теб лечението, след като, както разбрахме, се е наложило веднага да те оперират, което всъщност може би не е било най-правилното към момента? Ами след това прекратих отношенията и с тримата специалисти, които преди това имах контакт и започнах да се информирам от различни медии, интернет пространства, чуждестранни, български, не БГ Мама, а научни статии и публикации, където можеш да се запознаеш с по-подробно какво може да ти се случи, какво да очакваш, какво да търсиш. Случайно, много случайно, разбрах за доктор Шопов и отидох при него на консултация. Първоначално ми беше единствено да отида на консултация, без да предприемам следващи действия. След когато проведех консултация с него, той изчерпателно ми обясни всичко. Абсолютно всичко, което аз бях прочела, той ми го обясни. Предприехме първото най-важното нещо, образно изследване, PET скенер на цялото тяло, за да се види дали случайно няма някъде другаде разсейки, въпреки че премахнатите ми лимфни възли бяха чисти, все пак може да има някъде метастази. При мен нямаше. А каква е вероятността, докторе, това, което при Блага, слава Богу, се е оказало добрата новина, че няма разсейки никъде? Каква е вероятността обаче, защото много често се казва, че след години този рак може да рецидивира, да речем, в другата гърда? В случая тя, като е премахнала гърдите, има ли такава опасност? Точно за това трябва да познаваме много добре вида на рака. Той, както казах, е различен хистологичен вариант. Има всеки хистологичен вид, има различно протичане и различна степен на инвазивност на самите клетки, на делене. Така че всеки случай е индивидуален, затова ни, повтарям отново, трябва да знаем предварително за какво става въпрос, за какъв вид тумор става въпрос, като направим тази корбиопсия, която ни дава тази информация. Тази информация от тук нататък, заедно с останалите специалисти, патолозите, онколозите, лъчетерапевтите, сядаме на нашите онкологични комисии, както казваме, онкологични бордове, и взимаме следващите, правим следващите стъпки, правилните стъпки, последователността на лечение. Дали ще бъде хирургично първо, дали ще бъде първо онкологично и след това хирургично. Обикновено лъчетерапията е на следващ етап след онкологичното и оперативното лечение. Това ни дава възможност да направим най-правилните стъпки, най-правилното лечение
И по този начин вероятността този рак да се върне е много малка. Разбира се, не всички пациенти идват при нас и откриват заболяването си в по-начален стадий. Някои от тях идват с увеличени лимфни възли, с метастази в кости, в черен дроб. Тогава лечението е много по-трудно и затова трябва да говорим за профилактика, навременно ходене на профилактични прегледи, за да може тумора да се открие в начален стадий. Не когато се опипа от пациента или от някой тогава лекар. Вече може би е тогава късно. Той е в напреднал стадий. Има ли, как да кажа, разлика при протичане на рак, ако той е наследствен, в смисъл, може ли да се развие по-бързо или при човек, ето, например, както е тя, не, няма? Наблюдава се в по-честа, по-голяма частота в такива семейства, които имат фамилна обремененост, генетична предиспозиция. Но начина на протичането не е различен от този. Той рак е различен, в зависимост от хистологичния вариант, да, рецепторния статус, но протичането зависи именно от тези фактори, а не от това дали е наследствен. Блага спомена, че има двустранна реконструкция на гърда, така ли се казва? Правилно ли е? Двустранна реконструкция на гърдата. При нея се отстрани цялата двете млечни жлези, запазиха се кожата и ареолите и се направи реконструкция с импланти, така че тя да има самочувствието. Както виждате, тогава тя беше на 25 години. Нашата цел и нашето желание като лекари и хирурзи да заедно с екипа от онколози и лъчетерапевти максимално бързо тя да се върне към своята социална, нормална среда, да не се изолира, да има приятел, да има деца и да има самочувствие. Каква е ролята обаче на психолога в цялата тази ситуация? Защото мисля, че и Блага ще ме подкрепи, че в момента, в който си на 25, живота е пред тебе, чуеш диагнозата рак, в мозъка ти се случват неща, които трудно асимилираш и без квалифицирана намеса едва ли можеш да се справиш с тях. Както казах, правилното лечение е лечението в процеса да участват много специалисти, не само хирурзи, а в това число участват патолози, онколози, лъчетерапевти, физиотерапевти, психолози. Много важно място на психолога, защото лечението не приключва с операцията или само с онкологичното лечение. Има много етапи, много месеци продължава това лечение, в зависимост от това дали ще се провежда онкологично, дали няма да се провежда онкологично лечение. Но в крайна сметка през този процес пациентът да получи най-доброто лечение, той трябва да бъде подкрепен, защото има моменти, в който той се оказва. Има моменти, в когато косата окапва, пациентът се изолира от работната, социалната си, семейната среда, не смее да излезе навън. Така че много важна е ролята на психолога. В България също махнаха всички мерки. Сега чувам, че от май месец вече и влизането в България ще става без зелен сертификат. Обаче усилено се говори, че септември месец се очаква нов пик, нова вълна на COVID. Смяташ ли, че това може да се случи отново? Сега, че ще има вълна, че ще има увеличение на случаите на зараза есента и студените месеци, това е съвсем нормално и стандартно за вирусите, защото през лятото, когато са по-високи температури, вирусът има много примитивно устройство. Той е на практика като една капка от масло вътре с РНК-то, нали, генетичната информация. И когато е на топо и попадне на топла повърхност, той се разтапя и умира. Когато е по-студено, той е по-устойчив и съответно по-лесно можем да го пипнем някъде или да попадне чрез въздушно капка път по лицето ни, по нас и да ни зарази. Естествено, както всички други вируси, по-голяма е възможността инцидентност да има на зараза. Но, както вече класическата имунология го показва и започнах и това най-после да го говорят колегите, с всеки следващ вариант, вирусите започват не толкова да отслабват, колкото нашите организми са по-приспособени към тях и вече имаме доста широко разпространен стаден имунитет. Така че не очаквам да имаме тези сътресения и това ниво на смъртност и заболеваемост, което имахме с предишните
варианти. Но това е по принцип стандартно очакване на всички. Най-вероятно така ще и бъде. Не е ли проблем, твоето лично мнение искам като човек, който все пак е човек, гражданин на света, защото ти постоянно пътуваш, редно ли е наистина такъв масов стрес, такава истерия, такава психоза да се всява в обществото на света и видиш ли да се говори, че това едва ли не е края, ако не се спазват мерки, ако не се вакцинираме и така нататък? Инструмент за управление на поведение на масите е всяка такава възможност за използване на форс-мажорна обстановка, в която да накараш хората да имат поведение по определен начин. И от една страна сплашването има положителен ефект за това, че нали, предизвиква хората да се замислят повече и да са по-дисциплинирани в поведението си, но от друга страна, когато се преекспонира и като видят, че не е било, че е имало излишно потисничество, те пък започват в кавички революцията и точно това политизиране наистина води и влошава и пречи до това да се диагностицира проблема, имам предвид не заболяване, диагностика на ситуацията и след това, съответно, като знаем какъв е проблема, да предложим решението. А в тази, и особено с по-модерните медии, когато имаме вече и фейк нюс, и мнения, които се считат за новини и за факти, и отричане на факти, и вече всеки има възможност чрез социалните мрежи да се изяви. Реално всеки е медия в тия социални точно, мрежи. Точно така, всеки един от нас става една медия, или повече от една, някой от повечето им профил, и се получава една какафония, защото все още ние се учим как да възприемаме тази информация, която пристига от всички страни, постоянно в телефоните, в телевизорите, по радиото, всички медии. В едно твое интервю казваш, че българите са благословени с един от най-мощните природни средства срещу заразата, и се връщам веднага на продукта, който преди време ти ни представи с спрея с лиофилизиран чесън. Наистина ли е така? Наистина ли живеем в страна, в която имаме достатъчно добри природни съставки, които да действат не само срещу COVID, а и срещу редица други заболявания? Първо, на кратки отговор на затворен въпрос. Да, така е. Природата ни е осигурила, изключително е щедра, и времето на нашето развитие е осигурила така, че има природни средства в изобилие. Въпрос е да знаем как и да си ги придобием или как да си ги набавим. Мисля, че един продукт, за който говориш, аз съм комбинирал в него лиофилизиран чесън заедно с пробиотични селекции от пробиотични бактерии, пробиотици. Той е изключително полезен и за пречистване на организма заради чесъна, и за подсилване на имунната система заради пробиотиците в него. Така че това от моите познания в областта на природната медицина съм ги съчетал в... Това е този продукт. Кръстил съм го пробиотични капсули серия Здраве е той. За спрея, за който говориш, в него пък използвам друг класически супер лекарство класическо, въз основата на него, това е прополиса. И той е невероятно универсален продукт, защото прополис от гръцки идва преграда. Него пчелите го използват, за да запечатват своето царство или кошерите. Защото прополиса на практика има антигъбично, антивирусно и антибактериално бактериални свойства. Дори, говорейки за COVID, аз донесох, бях първо много впечатлен, че бяха направили конкретни изследвания за това прополиса как влияе върху COVID-19, върху вируса. И разбира се, не ме очуди това, че той го унищожава. Изцяло и е страхотна защита предоставя. Ето едно средство, което е като терапия, може да се използва. Баща ми и аз го изкарахме COVID, като основно с това си помогнахме този спрей, който съм създал на основата на прополис. Но да се върна да обясня. В институти в глобален мащаб бяха направили изследвания за това, дали прополиса може да се използва като противовирусно средство в конкретно в случая на COVID-19 с клинични изследвания.
И всички те, независимо от това дали е на водна основа, спиртна основа или друг вид разтворител, дадоха въобще безспорни резултати за това, че той влияе. И затова този спрей, който много пъти съм ви подарявал и аз самия ползвам, вместо да се дезинфекция... Аз самата го ползвам от повече от 2 години и мога да твърдя, че наистина има ефект. Много повече помага да си дезинфекцираме устната кухина и ноздрите, отколкото да дезинфекцираме ръцете си. Като дезинфекция е много елементарен термин, но всъщност да осигуриме защита, защото ние се заразяваме с вируси именно през лигавицата на устната кухина, през носа, през очите. Така че един... И това средство, то е от хилядолетия помага. Прополисът не е измислен вчера или миналата седмица. И това е само един от примерите за това колко много природната медицина ни предлага готови терапии. И отново искам да подчертая, поне минимум 17 бяха селекцията от клинични изследвания вече, които бяха направени, за да се види влиянието на продукти на основата на прополис спрямо COVID-19 конкретно, но той е универсален спрямо бактерии, ниши гъби, нали, гъбични заболявания и вируси. Ти каза, че COVID ще отмине, ще се появи може би друг вирус и така ние ще се научим да се справяме с тези вируси, но има един по-основен и глобален проблем, който е замърсяването на въздуха и ти от много години си взел при сърце този проблем и разработваш технологии. Ние бяхме при теб и заснехме, нагледно ни показа една от приставките за печки. Комин, да. Т.е. филтър за битови отоплителни. Какво се случва с тези разработки? Имат ли напредък и можем ли изобщо да се справим с този мръсен въздух и ситуацията, която ни следва? Защото мисля, че по последна статистика 10 000 на година умират от замърсяване на въздуха. Имат. Накратко казано, чакам с нетърпение есенния сезон, когато ще започнат много хора в България да се отопляват с различни видове битови уреди за отопление, които горят от дърва до въглища, до нафта, до газ. Благодаря първо за това, че вие използвахте вашия начин за разпространение на информация да ни посетите и да ви демонстрираме тогава в лабораторията и съветския център какво правим с тези филтри за битови комини. Много съм доволен от резултатите, които имаме, защото освен, че отфилтрираме праховите частици, които за София са огромен проблем, защото ние сме в една чаша, в една котловина сме, имаме над 50 000 домакинства, които ползват различни видове твърди горива, които отделят именно тези фини прахови частици. Те могат да бъдат гражданската авиация на вирусите, защото на вируса му трябва повърхност, върху която се залепи. И ако, тук малко се отклонявам от темата, но ако вирусите се полепат по прахови частици, някой се изкиха в тях и после въздуха ги пренесе на 5 км, може да заразиш човек, който е на 5 км и на повече, отделен от тебе. Именно заради това този медиум, през който или праховите частици, на които вирусите се налепат. Но конкретно за нашите резултати с така не че тази технология съм я патентовал, но едно е да направиш патент, друго е да има работещ модел. Имаме изключително много клиенти, които вече са доволни и освен това те пестят от гориво, защото начинът, по който сме го направили, той получава се топлообменник, топломенен ефект, защото филтъра стои над отоплителния уред. Той осигурява допълнителна повърхност, през която да се отделя топлината. Иначе ние на практика топлиме околната среда. Ако бяга от изгорелите газове, ако избягат право в въздуха, те затоплят отвън. А по този начин успяваме да задържиме голяма част от топлината, която се произвежда, още повече от отоплителния уред и в буквално 2 пъти повече топлина с едно и също гориво. Т.е. и разходите хем е полезно за потребителите по отношение на разходи за енергия, което сега става още по-актуално. Хем пък пазиме, намаляваме около 8-9 пъти излъчването на прахови частици.
Всъщност лице е, не случайно казват, едно огледало на душа, едно огледало на емоционално състояние. А ние винаги първия контакт, когато се запознаваме с някой човек, ние виждаме лицето му. Може да се тялото да е прикрито, може човек да не жестикулира, но лицето е винаги нещо, с което сме в контакт. И най-интересното, че при първо запознанство, първо гледаме очи, в очи, това да се получи така наречения рапорт. Рапорт, това е енергоконтакт. И вече следващата, където гледаме, гледаме зъби. Нали, зъби, това психофизиогномично е маркер за оръжие. Преди да сме били, станали цивилизовани, сега използваме вилица, нож, а преди, нали, използвахме зъби като инструмент както за хранене, за да си запазим живота, като основния инстинкт, така и с цел оръжие. Затова лице е винаги нещо, което най-първо забелязваме и с което най-първо се запознаваме. А вие кога решихте да се занимавате с физиогномика и какво трябва да учи човек като вас, за да може да разгадае човешкото лице? Аз съм късметлия за това, че физиогномика при мен логично проследва от моята професия косметик. Когато дойдох да живея в България, аз имах малък кабинет, косметичен кабинет, и непрекъснато, поглеждайки в човешките лица, задавах си въпроси, нали, тези вежди, този нос, тази бемка. Не може да е случайно, нали? Трябва да има някакво обяснение, някаква сакралност, някаква дълбочина. И започнах така сериозно да разнищвам този метод и точно тогава се сблъснах с физиогномика. Даже успях да си закупя една книга по китайска физиогномика, че физиогномика има няколко направления. Как се оказва, тя е много древен метод. В съвременния свят тя е синтезирана и направена като вече бизнес инструмент, инструмент за тестване, за бърз анализ, за бърза диагностика. Но китайска медицина има част, която се води китайска физиогномика. Всъщност, четане по лице е било от много отдавна. Има арабска физиогномика. Много интересно, че при арабски жени, знаем, ние виждаме само очите. Да. И всъщност, какво да кажеш? Как се оказва, че само по очите, положение на долен клепач, най-малко нагоре, най-малко надолу, състояние на кожа под клепач, горен клепач, дали е нависнал, в какво състояние, вежди, всичко това е толкова говорещо, че е достатъчно на един физиогномист да види очи на жена, той вече може много неща да каже. Къде всъщност е началото на тази наука? Аз мисля, че тя е била откакто съществуват хора. Нали, ние, както казах, всички сме физиогномисти подсъзнателно. И вече е много полезно, когато си осъзнат физиогномист. За това, че в момента живеем в света, който съдържа огромно количество социални маски. Примерно усмивка, тя не съществува в природа. Това, което ние с вас наричаме усмивка и изображаваме върху нашето лице, в биологически свят тя отсъства. Животни не се усмихват. Животни показват си зъби и създават нещо подобно като усмивка в момента, когато техният живот е в опасност, когато те трябва да се борят. Ние хора асимилирахме този момент на манипулация с помощта на тази част на лицето или на устата, ние асимилирахме и направихме това нещо социална маска. Истинската усмивка много рядко се появява в човешкото лице. При нея трябва да бъдат задействани определени групи мускули. Това вече е отделно направление на физиогномика, което се нарича профайлинг. Това е американско направление. Сега ми изкочва Пол Екман. Това е направление на Пол Екман. И върху профайлинг, върху Face Action Control System, FACS System, построена цялата security система в щати, на летища, всъщност такива агенти по безопасност, разузнаването, всички се обучават да бъдат профайлери, да се научат да отчитат най-малкото движение на мускули в човешкото лице. И точно истинската усмивка много рядко озарява нашето лице. При деца, да, при възрастни не. Челюст тройка е, това е комуникативна челюст. Тя е лека и маневрена. Често хора с челюст тройка подсъзнателно усещат, че тяхната професия е да бъдеш лекар, да се занимаваш със здравето на друга хора, че те се имат хубава обратна връзка. Те дават и наблюдават как се получава. Те са добри ресторантьори. Те са добри точно в комуникативни връзки. Телевизия. Значи съм на правилното място. Абсолютно на правилното място, бих ви казала абсолютно. Второто високо чело, което говори за
голям потенциал в мислене. Челото по-изправено, което тук има момент на много задаване на екзистенциални въпроси. Защо съм тук? Какъв е смисъл на живота? Хора тук всичко такива... е вярно, между другото. Е това само в начало. Да. Това са моменти, това е хубаво. Екзистенциални въпроси е хубаво, но затова такива хора, както ви, минават често през определени етапи на живота. Такива чела обичат да отбелязват тези етапи. Но линия на косата е ниска и гъста, която е запазена. Че често ние може, примерно в пубърте, да имаме ниска линия на коса, но с възраст тя се отдалечава. Да, а нашата коса е нашата виталност. Това е чиста природна енергия. Филм «Аватар». Да. Всъщност, всичко е... ставаше през плитката. Да. Има една теория в езотерика, че предишните раси или предишните хора нямали коса. Вместо коса имали енергокълбо над главата си и това енергокълбо е било пряка връзка с абсолют или пряка връзка с хроники, акашовите хроники, да, какво ще ги наричат. Ние имахме абсолютен достъп към информация на всичките генотипи и нашите предци. На нас не ни трябваше да имаме дар на ясно виждане или ясно чуване. Всички сме били или тези раси са били ясно виждащи и ясно чуващи. Но това, така както ние, тези раси използваха тази сила да унищожават един друг и беше отрязан този канал. Будисти наричат този процес на отрязване сохм. Нали, цяло има много за това се говори в будистското учение. И ние нямаме сега допир към тази енергия към абсолют. Време от време имаме наша интуиция. Коса е остатък на това енергокълбо. И във филм «Аватара», където те се връзват през косата за дървото, е всъщност нашата връзка с нашите предци. Това е антени, които показват как приемаме информация, как я използваме. И тази ниска линия на коса е нашата виталност. Това как ние подсъзнателно се адаптираме към определени условия. И точно вашата виталност запазена. Тя е хубава. Това означава, че интуитивно действате винаги правилно. Има рисък, че социалното изградени правила може да се получи момент на колебание. Да се довърне на своята интуиция или да се хвана по социално изграден път. И аз съм сигурна, че се случвало, когато да се подхванеш по социален път и после казваш... Е грешка. Да, наистина. Знаех от самото начало, че не трябва. Защо го направих? Нали? Защо послушах? Защо послушах Защо себе не послушах, си? Не послушах себе си, а послушах средата около мен. Да, да. Или изградени някакви навици, които са били социално адаптирани, но не са били витални, природни, енергийни, които заложени в нас. Всеки от нас иска да изглежда добре, да сме слаби, красиви, за да можем да се покажем на плажа по Бански. И обикновено обаче това се случва в последния месец и искаме за 10 дни да стане чудото. Това са тези емоционални решения, които много често мотивират хората да предприемат мерки в храненето, в ослабването. Именно поради това, че дрехите стават по-малки, ние се показваме на море. Но от едната страна добър мотиватор е това. От друга страна пак много често предполага на едни много взривни усилия, които са на основата на воля, на стискане на зъби, които много често хората издъхват след това. И от септември реално се повтаря едно и също нещо. Въпреки че с мои клиенти успяваме именно да използваме тази мотивация от лятото и пролета, за да могат да продължат и след това и вече всяко едно лято да не го мислят за следващите лета. А колко време отнема това стапяне на килограми, така да го кажем? Много е различно. Ще можем ли, ако ето сега сме в началото на май, ще можем ли до юли, август да влезем в идеалната форма за Бански? Тук трябва да различим. Има два аспекта. Първият аспект е физическото ослабване, което е във връзка с обиколките и начинът, по който изглеждаме. Но едновременно с това има един много интересен феномен. Има това ослабване в съзнанието ни. Тоест,
Човек, когато започва да се храни правилно, започва да следва един режим, чувства се добре физически, знае, че прави нещо добро за себе си. Именно това го води до едно ослабване, което не е физическо, а той е доволен от себе си, че прави нещо. Да разбием един мит, дали е истина или не. Много често сме чували, че преди да седнем да се храним, ако изпием една чаша вода, ще ни намали апетита и ще го потисне. И другото, което много често чувам от специалисти, хора, които дават съвети на тема здравословно хранене, полезно или вредно е да пиеш вода по време на самото хранене? Mm-hmm. Да, това са интересни моменти, които зачудват и объркват хората. Първо, аз също посъветвам моите клиенти преди да се хранят, но 5-10 минути преди хранене да изпият вода. Причината каква е? Не толкова, че искам да ги нахраня с вода, т.е. да им се намали апетита. Mm-hmm. Първо, правейки го примерно изпивайки по 300 мл вода преди храната, като го направя на 4 хранения, изпивам горе-долу 1,5 литра за деня, което е някаква общо приета норма в пиенето на вода, така че някакъв необходим минимум да го постигне. Втората причина е, че изпивайки водата преди храненето, стомаха се разширява. Това разширяване на стомаха по рефлекторен път започва процес на храносмилане. И когато вече дойде храната, храносмилането е много по-ефективно и много по леко. Много обаче от хората решават, че без консултация със специалист, просто това са прочели в нета или поредната приятелка е казала новата диета, започват да изключват от менюто си всички видове храна, остава или само плодовете, или само млечните. Какво мислите вие за този тип диети и трябва ли и коя е най-правилната диета? Или всъщност диета ли, или хранителен режим? Допитам да отговоря така по-обобщено. Има няколко критерии, които бих могли да определим бързо дали една диета е добра или не е добра. Един от критериите е именно това. Изключва ли се цяла хранителна група? Тоест, ако се изключва цяла хранителна група, дали това е месо, дали това са плодове, защото и плодовете има такава тенденция да се изключват или се изключват млечните продукти, значи това не е хубав режим, не е хубава диета. Защото реално намалява разнообразието, намалява възможността на тялото ми да се снабди с необходимите си вещества. Втори критерий, който бихме могли да определим е постоянно ли изпитвам глад. Това е също така, не може един режим да е добър или едно хранене да е добро, аз постоянно да съм гладен и отпаднал. Да няма енергия. Да, колко да опитват социалните мрежи или приятелката да ме убеди, се го прави. И един трети критерий, когато става въпрос за масов режим. А когато сме в режим на пости и, както вие сам казахте, изключваме през различните дни и седмици определени продукти, тогава необходимо ли е да увеличим пък приема на течности, на вода? Това трябва да е постоянно. Тоест, приемането на течностите... Да, но трябва ли да се увеличи, трябва ли да се промени самия прием на вода, поради факта, че някои от хранителните групи вече липсват в нашото меню? Ако говорим посока пощене, когато вече зеленчуците и плодовете трябва да присъстват много повече, не би трябвало да се налага да увелича водата, защото те ме снабдяват с достатъчно вода. Затова по-скоро увеличаването на водата е когато храненето е сухо, няма свежи храни или няма постоянно сухи неща, няма откъде да набавим водата. Защото също така, както казахме, освен водата, който пие, плодовете, зеленчуците ни дават доста вода. Значи, те съдържат най-многото вода. Оттам вече всичките други останали храни имат някакви малки количества, които не биха могли да стигнат за никъде. Това всичко е много хубаво до момента, до който говорим, че постите, когато се правят по канона, нали, всичко е добре и тялото ни, душата ни се успокояват. Но, за съжаление, в 21 век постите са мода и много от дамите, а и мъжете напоследък се подлагат на пости, за да отслабват. Отслабва ли се всъщност от постите? Не е задължително.
Даже и обратното може да се получи. А защо обратното? Защото увеличаваме приема на хляб и въглехидрати? Точно така, точно така. Сега, ако пощането за някой е повече плодове и зеленчуци и вода, да, би могло тогава да ослабне, защото се е дефицит. Но и за някой, който е постоянно макарони и хляб и боб и леща, може и да напълне. Така че не, постите не е начин на ослабване.